на мен ми се пада честта да представя Иван Спиридонов тази вечер на вашето внимание. Казвам се Цветелина Озунова и съм заместник-председател на структурата на Възраждане в София. И като такава именно, като домакин на събитието всъщност, искам да представя Боян Захариев, който е наш активист на Възраждане в региона на квартал Младост. За Иван Спиридонов това, което можем да кажем, е, че е роден в 66-та година в Велико Търново, завършил Великотърновския университет специалност История, география и икономика, има опитност като журналист в най-различни радиопредавания и печатни издания. От студентската си възраст той е изключително така обществено и политически активен, в която линия всъщност има и опит като общински съветник и като заместник областен управител на Велико Търново. По-настоящем се занимава с публицистика и е тук и сега при нас, за да ни представи уникалното си произведение "Сатанизъм на лимите". Давам му на него думата, няма да отнемам тази възможност и да говоря вместо него. Откъде да започна? Днеска няма да започвам като друг път, защото това всъщност ми е трето представяне. Ще започна с нещо хубаво, което е в края на книгата и което това хубаво в края на книгата всъщност е, как да кажа, стълба или мост към втората част, която съм нарекал оптимизъм на лимитите. Понеже достатъчно в ежедневието сме заринати с стрес, потиснати, достатъчно медиакрацията, както да наричаме, или пропагандата, или медиите ни мачкат, особено у нас в България, и не само у нас в България. Затова мисля да почна с нещо по-весело. Нека се върнем бъдещето. Време отново да се върнем големите разкази, които болните от различни парафили общностни лидери и техните духовни наставници ни отнеха. Време е да си припомним, че сме хора като всички преди нас, с всички човешки достоинства и недостатъци. Големите разкази са тези за испанските реконкистадори и конкистадори, за войните на княз Тервел, на Карл Мартел, Юлий Цезар или Ричард Лъвското сърце, за казаците на Ермак, за Шекспир, Ботев, Менделеев или Гарибалди. Големите разкази за вяра, семейство, род, родина, нация, религия, традиция, цивилизация. Големите разкази, които никога не се забравят. Това правя една алегория тук с алюзия, по-точно с Жан-Франсуа Лиотар, идеолога на постмодернизма, чиято знаменита теза е краят на големия разказ. Тоест, че света вече няма да живее в големи разкази, а ще живее в малки истории. Аз, даже в книгата си, също и във втората част се подигравам с тези хора, малко даже ма е гнус така да пише за тях, с постмодернизъм, франкфуртска школа и тем подобни левичари, троцкисти. Затова казвам да се върнем в големите разкази. Връщайки се към големите разкази, ние ще върнем духовността си, отнета ни насилствено в последните няколко десетилетия. Ще можем отново да мечтаем нормални мечти, ще мечтаем светът край нас да става по-красив и по-добър, ще мечтаем ние, близките ни и децата ни да сме здрави, весели и щастливи, да се радваме на внуци и правнуци, а те да ни уважават. Ще мечтаем да живеем в уютни домове, в които не е задължително всичко да се управлява дистанционно. Ще мечтаем отново да живеем в общност и хората да се уважават помежду си. Изобщо ще можем отново да мечтаем нещата, за които се мечтаят нормалните хора, и ще разказваме на децата си големи разкази, за да ги разказват и те на техните деца. Това е в края на книгата, затова почнах толкова оптимистично, за да не се създава впечатление от това ужасно заглавие, защото много хора се плашат само като видят заглавието и корицата на книгата. Като корицата е с този транс-хуманистичен някаква икона на църквата на сатанистите, ако мога така да я нарека. Всъщност, защо книгата се казва "Сатанизъм Unlimited"? Защото това, което се случва около нас, аз не мога да го нарека по друг начин. Всякакви чисто човешки названия, чисто научни дори, ако щете, не се вписват в ситуацията, в която живеем. Въпреки че огромна част от хората не виждат какво се случва, това може да бъде наричано само сатанизъм. Защо? Защото моята теза е, че
кастата, която управлява този свят днес, това е англосаксонската върхушка, англосаксонския елит. Тъй като той иска да излъже историята, историята има непоклатими процеси от 2 до 3 века, това е живота на всяка една империя. Всяка една империя до сега е живяла толкова години активен живот. Световна, голяма империя. Необританската империя, която включва и Съединените щати, разбира се, обаче нейният елит иска да промени историята, да прекрати нейния ход, да сложи край на историята. Въпреки че автора на тая теза Франсис Фукуяма сам се отрече от думите си, все пак лидерите и водачите на тая група продължават да искат историята да свърши. Тъй като тленен човек не е способен да направи това нещо, алегорично за мен тези хора са се свързали с Сатана и с неговите демони. Пак казвам алегорично, правя такава метафора, защото не мога по друг начин да опиша как може човек с кръв във вените, нормален човек като нас, да може да причинява такива гадости и такова унищожение на ближните си и на останалите тленни хора. Пропагандата е замъглила мозъците ни, вкарала ни е в една радост от материалното, една буквално животинска, свинска радост от материалното и ние не виждаме какво се случва напоследък. Не виждаме, че в резултат на десетки неща, които тук всичките съм ги описал с данни, после ще кажа за теориите на конспирацията, белият човек става едно пренебрежимо малцинство в света. Белите жени в детеродна възраст в момента са под 2% от населението на света, а до 20 години ще бъдат под 1%, което какво означава, че бялата раса загива. Опреквали са ме и до сега ме опрекват, защо казвам бялата раса. Естествено всичко е нарочно, както казвам сатанизъм и както казвам unlimited, т.е. неограничен сатанизъм. Всичко е нарочно, всичко е с цел. Казвам бялата раса, защото вярвам в съществуването на човешки раси, създадени от Бог. Аз съм креационист, категорично съм против еволюционната теория на Дарвин. Не приемам, че някой от нас е произлязал от шимпанзе или от орангутан или от каквато и да било друга маймуна. Приемам и вярвам, че ние сме Божии чеда. На всеки един от нас Бог е вдъхнал душа. И именно за това сегашните лидери, които искат да ни унищожат, са се съюзили с Сатана. Та, бялата раса е нещо непреодолимо за нас, защото ние сме от нея. Както в Африка има хора от черната раса, в Азия от жълтата раса. Пишейки за бялата раса, аз не казвам нищо против негрите. Аз ги наричам негри, защото не виждам нищо обидно в това. Няма друго наименование, освен негри, черни хора. Въпреки че вече самото изричане на тая дума пораждало една огромна част от хората, включително и в България, асоциации за расизъм, което е смешно, но това пак се държи на пропаганда. Аз затова имам един много любим клип за милиони хора като кучето на Павлов. Това е друга тема за пропагандата. После в разговора може да стане дума за това. Бялата раса, забравен ли я, както Европейския съюз повелява още от 2003 година, че раси не съществуват, следващата стъпка е да забравим половете. Както виждате, се движи така пътя е и в тая насока, да няма и полове, да има безброй джендъри. Нали, там любов с дървета, дендромания, там, неща, които доскоро се наричаха парафилии, т.е. сексуални извращения, сега се наричат джендъри. Всяка една патология вече се обявява за нещо нормално, а постепенно всичко нормално се обявява за патология. Това е също част от този сатанизъм, unlimited, т.е. неограничен сатанизъм. Раса, пол, нация, виждате какво става с глобализацията. Искат да се унищожите нациите. Тоест всичко нормално трябва да бъде унищожено, както беше унищожено нормалното изкуство, както беше унищожена нормалната мода. Ще погледнете младите хора как ходят облечени. Изключително грозно. Както и всички други неща, за които нашите дядовци и прадядовци са мислили, че са нормални. Така, сега за теориите на конспирацията, понеже преди малко с една госпожа говорихме. Аз не вярвам в тия неща. Аз вярвам, че теориите на конспирацията се пускат от същите think танкове, същите мозъчни тръстове,
които правят целият този описан сатанизъм. Защо? Защото е стар похват на тайните служби да пускат две лъжи едновременно. Значи пускат се две лъжи. В момента най-известните световни две лъжи кои са? Едната голяма лъжа евреите са виновни, защото те държат там, те са потомци на Сатана, те държат парите, те са федералния резерв, така, нали всички тези неща. Втората голяма лъжа Америка е виновна, защото нали, първо там са евреите, второ тя мачка света, тя бомбардира Ирак и прочее, долара и така нататък. Има обаче хора, които прозират, че тези две неща са неверни. И те наистина са неверни, защото елита отдавна е глобализиран този елит, който англосаксонците са прибрали при тях. Това е една група хора, те не са нито Америка, нито евреите като цяло, като Израел. И именно за тия хора, които прозират тия две лъжи, са измислени теориите на конспирацията. Как рептилите слезли, как Билдербергския клуб се събирал еди къде си вземал намските решения, как 10 масонски ложи са обединили и решили да създадат, примерно, тамплиерска ложа, примерно. Аз не вярвам в тези неща. Що не вярвам? Защото ако беше толкова тайно това нещо, как слезли анунаките, пък са срещнали с рептилите от Нибиро и взели златото и така, и как нощем английската кралица става гущер, пък през деня е кралица, както Дейвид Тайк ги приказва тези неща. Аз не вярвам в тези неща, защото те ако бяха толкова тайни, нито Дейвид Тайк, нито Ян Ван Хелсинг, нито Джон Колман, там Робърт Колман, казваш, никой от тях нямаше да ги знае. Най-простото нещо, Билдербергския клуб може да отиде да направи едно заседание в Елин Пелин с някой къща, ще си купят една къща и ще заседават там. Никой няма да ги разбере кога са дошли в Елин Пелин, кога са заминали, ако искат. Така че, друго. Тази каста, която според мен се състои от няколко хиляди души, пак ще кажа алегорично, тя подобно на румънския влашкия княз Дракула е продала душата си на Сатана. Защо? Защото тя иска да властва вечно над света. Искайки да властва вечно над света, да излъжи историята, да прекрати историческите цикли, които пък според мен се диктуват от Господ Бог, тя се съюзи с дявола, с неговите демони и това именно е в момента най-модерният тренд, мейнстрим, ако може така да се нарече, наречен трансхуманизъм, т.е. бъдещия гнет на технологиите, при който нещата са наистина, как да кажа, всеки филм на ужасите от преди 10 години, фантастичен или боди хорър, там или най-различни жанрове, всеки филм на ужасите просто бледнее пред това, което се прави. Сега, той е елит, откъде тръгва? Той е елит тръгва от, няма да описвам цялата история, ще тя да ви е интересна книгата. Целият елит тръгва от, още от 16 век от времето на Хенри VIII Тюдор. Постепенно там създава негова философия, още от времето на Томас Хобс, после на Томас Рид, теорията за здравия разум и най-вече Джереми Бентъм и неговия утилитаризъм, който до сега е най-така тачен от тези водачи, които постепенно станаха водачи на цялата бяла раса. Нещото, което целя с тая книга е познание. Аз нищо друго не мога да дам на хората, освен познание. И смятам, че това е единственото нещо, познанието, което ние към момента можем да направим. Защо? Защото всяка една битка, такава директна, би била смешна и вредна за всеки един, който тръгне на такъв бой. Видяхте какво стана с Брейвик, примерно, че го споменавам, или пък с този терорист, наречен в Нова Зеландия. Това са хора, които може и да имат някаква хубава кауза, но аз не съм съгласен изобщо по този начин на действие. Нашия начин да се справим с ситуацията е да навлезем по-дълбоко, максимално дълбоко в познанието. Защо? Защото само с познание, вътре в семейството, вътре в групата, както ние сега сме политическа партия Възраждане и сме една голяма група, само с познание ние можем да се преборим с процесите, които идват и които, за съжаление, мога да кажа, че наистина ни водят към унищожение.
Тук съм описал тази британска философия, аз наричам всичко това британо-варваризъм, нейната история, Петата империя, както аз я наричам също след британо-варваризъм. След това минавам на кратко описание на сатана и сатанизъм, за да не се бъркат хората с такива търговски мероприятия, като църквата на Антон Шандор Лавей, която е като всички такива модерни религии в кавички, направена за печелене на пари, тя не е за нещо друго. След това минавам на описание на унищожението. Тоест, замяната на всичко нормално с ненормално. Малцинства и мнозинства, унищожаване на вяра, на историческа памет, сатанизиране, демонизиране, унищожаване на раси, на семейство, пречупването на жената, феминизма, обикновена педерастия, още 30 джендъра, 31 са официално джендърите, все още вчера го проверих в Съединените щати. 17-18 все още са мъж и жена. Номер 17 и номер 18 са мъж и жена, да. Деструкция на нормалното изкуство, музикална деструкция. И след това минавам на двата вида крайно унищожение. Едното е духовно унищожение, което, това изисква наистина едно по-дълбоко познание, това е категоричното и дълбоко и осъзната промяна на основния морален кодекс на белия човек. Тоест, замяната на Божиите заповеди с смъртните грехове. Виждаме край нас какво се случва. Виждаме как една дума като измама, която сама по себе си е смъртен грях, ние превърнахме в нещо, едва ли не е гордост. Значи аз измамих еди кой си. И младите хора се гордеят с това нещо. Те не се срамуват. 7-те смъртни греха станаха, както Божиите заповеди, вместо не лъжи, стана лъжи, вместо не кради, кради и така нататък. Другото, това е духовното и морално унищожение, другото унищожение е материалното унищожение. Демографският ужас и това, което ни очаква за бъдеще, според всички прогнози. Описвам какво се случва в Европа. Тук ще вметна само, че аз през цялото време изхождам от моята субективна гледна точка на радикален български националист. Аз наричам себе си гюро-михайловист. И всичко, което съм писал тук, все пак това прозира. Защото аз смятам, че ние ще останем, ние ще се запазим, ние носим една огромна историческа памет. Ние сме видели какво ли не. Ние сме преживели 500 години геноцид и пак ще оцелем, за разлика от Запада, който ще загине. Сега там факторите са за тая погибъл на Запад са много отдавна и не са един и два. Тук съм се постарал да опиша една значителна част от тях. След това минавам към оръжията на тези унищожители. Главното оръжие, първото оръжие, това е глобалният бял простак. Тоест, така съм го нарекал аз. Тоест, това е образът, както ги нарича, как ги наричаш професор Христов, 80%. Само че те са вече много повече. Образът на дебила нарочно създаден. Не доброволен, нарочно създаден. Тоест, човека, който се интересува само от материално. Аз ще дам един пример. Понеже седнали студент в Испания. И бяхме седнали един път с един там познат българин в едно кафене. И до нас имаше млади пенсионери испанци. Така много разпалено говориха. И аз не знам испански и го питах, тия хора за какво говорят толкова време разпалено? Ами каза да ти кажа, до сега говориха какво се яли вчера. И сега почнаха да говорят какво ще ядат днес. Това е темата на разговора. Това е най-важното нещо, което хората... Става въпрос за много животняване, наистина, за превръщане на хората в животни. Второто голямо оръжие е парите и алчността. Те естествено всички са свързани. Третото пропагандата, нещо, което те разбира се, тия оръжия не са по значимост първо, второ, трето, четвърто и така нататък. Просто съм ги подредил като в книгата така. Може би пропагандата трябва да е първо, тъй като тя промива мозъците на милиарди хора и виждаме как наши българи хора в чужбина, виждаме как хора, които живеят материално добре, пак са изключително нещастни, защото по телевизията ги карат да живеят още по-добре материално и постоянно обясняват как трябва да спечели милиони от търкащи билетчета, да си купи еди каква си кола, защото неговата е лоша вече. Неговата примерно струва 20 000, той трябва да купи 60 000. Да тегли кредит, на лизинг, там да се зароби и така. Следващата
точка като оръжие, която съм извел като основна е Холивуд. Тъй като Холивуд за мен, аз се наричам атомната бомба на тия сатанисти. След това е теориите на хаоса, социалните мрежи, Фейсбук и лъжите за свободата. След това в книгата по-нататък в изложението преминавам към бъдещето, към това, което ни гласят, като най-главно това са две неща. Едното е трансхуманизма, тренда, както казах, когато аз искам да говоря за това, защото темата е изключително наистина тъжна и мрачна и на някои хора няма да им звучи, наистина звучи страшно и мрачно, но за съжаление това е бъдещето и ние трябва да го знаем, ние трябва да имаме това познание, за да сме подготвени да го посрещнем и да учим децата си как да се борят с това нещо. Трансхуманизма е, не знам, нещо ужасно и според мен в България, скоро един мой приятел, който е доцент, между другото, ми каза, че тая дума съм се измислил аз. Доцент ми каза, че тая дума... Значи, представете си, той не е виновен. Представете си колко малко хора в България знаят за това нещо. Както когато на пресконференцията говорих на журналисти за това, за София има сингуларен университет, на булевард България. Представителство на сингуларен университет. Те не знаят за какво става въпрос. Те не са чували. А сингуларен университет е едно от оръжията на трансхуманизма. Това е една образователна организация на Ремън Кърцуел, който е гуруто на трансхуманистите. В България има чаптър, както те го наричат, който е финансиран директно от Американското посолство, от Google, от Microsoft и от Coca-Cola. Това е чиста работа. Златната тройка, няма бързане. Другата чисто икономическа страна на въпроса е наркокапитализма, който вече и при нас настъпва. После минавам към неомалко с геноцида на цялата раса и така нататък. Мисля, че е много интересно, защото книгата е пълна с данни, затова хората ми се оплакват, които вече се прочели или я четат, че се чете бавно. Защото това не е роман, не е, как да кажа, повествованието не тече, примерно Иванчо срещна Галя, отидоха в кафенето, няма... Не е художествена. Не е художествена литература и се чете доста трудно. Но пък гарантирам, че без да я правя реклама, защото това е второ издание, с много усилия положих да го променя първото, защото първото беше още по-тежко. Гарантирам, че като я прочетете, наистина ще бъдете като хора махнали тъмни очила и виждащи света по съвсем друг начин. Защото виждам, че в България 80% е малко, 90% от хората не знаят за какво става. Изобщо нямат представа. Те не виждат по-далеч от гаража, хладилника, мола, аутлета там за маратонки и такива работи и до там. И Гърция на море. Може и 95 да са. Може. Сега аз много се изкушавам, понеже говорихме за познание, ама ти какво ще кажеш? Да направя това нещо, да положа основите във вас на познанието извън книгата. Защо? Защото познанието е в основата на всичко. Познанието. Познание е едно, информация е съвсем друго. Информацията е нещо вредно. Информацията ви слага в форма. Това се казва информация. Образованието е нещо съвсем различно, но се приема, че образованието е за младите хора. Т.е. те да се образоват. А на по-пораснали хора като мен, защото аз съм на 52 години, вече не трябва само и единствено познание. Сега ще направим един модел, който работя напоследък. От 2-3 седмици, той Пламен знае. Това е пирамидата на политико-историческото познание. Основната пирамида. Който прозре и разбере тая пирамида, много по-лесно ще разбере и книгата, много по-лесно ще разбере и света около нас. Имаме... Моля? Малко по-любели външните чети. Ти като оператор се разсъждаваш. Така, добре. Аз дали ще взема тук от хотела, който са ми оставили. Черно. Така, имаме първия етаж. На първия етаж имаме 5 империи. Това също е алегория, разбира се. 5 империи, 4 от тях са описани в Стария Завет в съня на Навуходоносор, разказан му от пророк Данаил.
Пророк Данаил описва на Навуходоносор как неговата първа империя ще загине, след нея ще дойде друга империя. И действително така става в историята, след него идва Ахеменидската империя или Първата Персийска империя. След Първата Персийска империя, която малко хора знаят, но това е първата монотеистична държава всъщност в цялата световна история, изцяло монотеистична. След Първата Персийска империя идва империята на Александър Велики или Елинистическата империя. Тя е Третата империя. И след нея идва Четвъртата империя, която е Римската империя с всичките си мимикри, ако мога така да го нарека, тъй като Четвъртата империя е империята на Христа, т.е. империята на Месията, на Мошия, както пророк Данаил го казва това нещо, го пише там. Четвъртата империя е последната империя. Нейните мимикри са Испанската империя, Руската империя и така нататък. Петата империя обаче, после ще стане дума за нея. Петата империя е тая, за която говорихме преди малко, империята наречена Британия или Необритания сега. А Пета империя, названието идва още от 17 век, когато Менасе бен Израил, един известен еврейски идеолог, ако мога така да го нарека, предлага на Оливър Кромуел Англия да стане Петата антиримска империя. И тя действително с това и става. Така, минаваме на следващото ниво. Тук имаме 4 обществено-икономически строя на цивилизованото общество. Те са робовладелски, феодален, капиталистически и Маркс, нали? Социализъм, можем условно да го наречем. Тъй като за мен марксизма е, как да кажа, най-голямото господство на икономиката на идеологията, не капитализма, марксизма. Но така или иначе така се изучава. Робовладелски, феодален, капиталистически и социализъм, марксически строй. След това имаме 3 основни политически теории. Първа политическа теория е либерализъм, Джон Лок. Втора политическа теория – марксизъм. Всеки, който е учил история, философия, трябва да знае тия неща. Трета политическа теория – национализъм, нацизъм, фашизъм или както и да го наречем. Последните две са базирани на Хегел на 90%, на диалектиката на Хегел. Стигаме до четвъртия етаж на пирамидата. Тук имаме 2 геополитически системи. Едното е таласокрация, другото е телулокрация. Таласокрацията е системата на морето. Тая система произлиза още от Картаген, Венеция и така нататък, и така нататък. Описана е и е така научно обусловена, описана от Халфорд Макентър в 19 век и тя е всъщност символа на Петата империя. Днешната неолиберална глобализация е последния израз на таласократичната геополитическа система. Телулокрацията е системата на сухоземните империи. Тя е описана официално също 20 век, 20 век, от Карл Хаусхофер. Може би сте го чували. Естествено, той е почти забранен вече и забравен, да кажа, тъй като е бил предворен в кавички геополитик на Третия германски райх, въпреки че не са го послушали да не нападат Русия. Накрая стигаме до един победител в цялата схема. Това е именно Британската империя. Тя е носител, това е Петата империя, тя е носител на капитализма, виждате как се получава, тя е носител на първата политическа теория и тя е носител на таласокрацията, прераснала в днешната глобализация. Нали? Тъй като накрая тя остава сама, тя се самозабравя. Когато нямаш враг, когато няма кой да те притиска, ти се самозабравяш. И вече нейното изчезване, нейното загиване е въпрос на време, без да я притиска никой отвън. Защото нито Римската империя е изчезнала, е загинала, защото някой е притискал отвън. Това с тия преселения на народите, няма да кажа марксистка, но е глупост, нали, пълна. Тя се унищожава от само себе си, точно от това, че няма врагове. Водачите обаче на Необританската империя много добре знаят това. Те са го предвидели,
те знаят, че този целият исторически път не е извървян на празно. От всяко едно от тия неща те са си вземали бележка, водили са си бележки, както аз сега се бъча тук да давам познание, и те са решили да сложат край на историята. Тоест тая пирамида да спре до тук и да не продължава повече на никъде. Това всичко, което го говорих преди малко, което е описано в книгата. Как ще сложат край на историята? Ще виртуализират света. Казвам го буквално. Гледали сте фантастични филми, знаете за какво става въпрос. Ще виртуализират света и ще останат само те да живеят като такива безсмъртни и полухуманоидни, да ги нарекат господари, които ще командват армия от роботи. Включително ще има проститутки роботи, футболисти роботи и така. И това нещо е именно тренда на бъдещето. Какво се получава в момента? Роботронната революция или трансхуманизма, който те налагат именно те, той се развива само на няколко места в света. Той се развива в Америка, в Англия, Израел, Русия, Япония и Южна Корея. И в Китай, разбира се, и в Китай. Но аз съм склонен да мисля, че Русия, конкретно и Китай, те не го правят това, за да се борят с тях, а просто за да са адекватни на бъдещето, което идва. Не за да се борят с Британската империя. Аз пак повтарям, че според мен Британската империя ще се разруши сама. Това пише в момента, втората част на книгата се казва Optimism Unlimited. В нея описвам този целият процес и описвам края на Британската империя, който ще дойде много по-скоро, т.е. преди те да са подготвени. Сега не искам да обяснявам тук за второто пришествие и така нататък, защото не ще да меся схоластика с наука, защото много хора не могат да го разберат и може би справо не могат да го разберат, аз не ги обвинявам. Но моето мнение е такова. Най-много до 2040 година, 2045 дават точката на сингуларност, т.е. това е момента, когато изкуственият интелект ще мине естествения човешки интелект. Според мен, около 2036-2007 година и 1937 година всичкото това нещо ще загине и то ще загине по два начина, един от които ние няма да разберем. Този начин е второто пришествие, тъй като според всички писания Антихриста ще бъде първият човек без душа. А кой е първият човек без душа? Това е човека с изкуствен интелект, защото Бог не му е пътнал душа. Така пак не искам да говоря за това, защото много хора се плашат и малко така, нали... Чисто практичната страна обаче, коя е? Чисто практичната страна е, че Западна Европа и Щатите ще бъдат пометени от други раси. Хайде да го кажа по този начин. 1987 година, с това завършвам наистина, 1987 година Субсахарска Африка или Черна Африка, нали, казах двете части. Едното е второто пришествие, второто е чисто практичното унищожение. Както тук съм описал 7-те смъртни греха, как вземат място на 10-те Божи заповеди като морално унищожение и как унищожението на бялата раса чисто демографски е материалното унищожение. Тук също идва второто пришествие от една страна и точно заради нарушаването на Божиите заповеди. И от втора страна, 1987 година Субсахарска Африка цяла беше 200 милиона. В момента само Нигерия официално е над 200 милиона, а Субсахарска Африка може би е между милиард и 200 и милиард и половина. Говорим за негрите. Защото в СКАП, като бях казал, че 6000 лева била глобата, като кажеш един път негър или един път федерас или един път циган. Не сега се надявам, че тук няма. Аз приготвяш 12 000 и по два пъти. Е така за удоволствие. По 6 000, педерас. Виждате какво става и в момента с иммигрантите, който е ходил в Западна Европа, много добре знае за какво става въпрос. Нека да я хвалят колкото си искат BTV-та и NTV-та и там техните всичките измислени телевизии, английски, френски и всякакви. Не, те французи сега да се осъзнават малко, но твърде късно. По неофициални данни, в Франция има 27 милиона африканци. 27 милиона. Значи Франция е 66 милиона, представете се какво става. И това са млади хора. Да. Какво се получава в 2036 година? Населението на Западна Европа, африканците минават 50%.
и става война. И тогава наистина ще бъде това Томас Хобс, което го нарича Guerra de tutti контра, война на всеки срещу всеки, тъй като пък от останалите бели хора, които ще бъдат малцинство, една значителна част са промити мозъци. Те и в момента са промити мозъци и те ще застанат на страната на негрите да се бият срещу останалите бели хора. Ма ние го виждаме. Ще стане страшно. Видя в Крайстчърч. Да. Нали? Да. Това, те всичките си сложиха за братки, в Да, знак на да. солидарност с това. И те ги коват, те застават от тяхната страна. Той е видимо това вече. Да, за сметка на това, след като мине всичко това нещо, значи към 2040 година, белият човек ще възкръсне, като аз описвам една държава, мечтана от мен, нейното устройство, нейната нормалност, нейната духовност, така, която наричам от Утопия, т.е. държава, която я има, територия, която я има, и моята така тайна мисъл е, че тая държава е България. Но това е вече в втората част. И се надявам това да се случи. Няма причини да не стане, от нас зависи и чисто логично може да стане това нещо. Тоест ние отново да се вземем място на водач на белите хора, тъй като целият Запад, пак повтарям, за мен до 2445 година просто ще загине. Благодаря. Кажи, после си говорим. Искам да кажа две думи. И аз мисля, че бях един от първите читатели На първото издание. На първото издание. Така, на моя приятел Иван и духовен брат. Ще ви споделя едно мое лично преживяване. Нещата, които са написани в книгата, когато ги четах, това са мои вътрешни духовни преживявания, които имам повече от 7-8 години. Всъщност, попадайки в книгата, аз без изненада, защото съм вярващ човек и знам, че няма случайности, имаме закономерности, които ние не познаваме поради нашето слабоволие и слабодушие, аз започнах да виждам усlovестяване на моите духовни преживявания, написани в книгата. Всички тези неща, които аз съм абсолютно убеден, че има хора, които не са в прожекторите, хора незнайни, които вътре, по духовен път, те достигат до тези неща. Но тъй като, знаете, ние като Божии създания сме създадени пак по образ на Светата ни Троица, като Отец, Син и Свети Дух, с разум, душа, душевност, това са емоциите и чувствата, и духа, Божествения дух. Тези три инструмента, които ни е дал Господ, те трябва да работят в съзвучие. И когато на един духовен човек бъде подхранен разума с абсолютно доказуеми, видни, причинно-следствени връзки, с не само обясняемо, това не е негова, как да кажа, много от неговите нещата в книгата не са негова позиция. Това са просто видни неща, но той е направил един невероятен труд, аз смея да кажа пак по Божия промисъл, е успял да събере на едно такова концентрирано место, което, както не знам кой прави впечатление, дори на най-страшните пасажи аз се усмихвам, но смятам, че ние всичките трябва да се усмихваме, защото всички нормални хора в нашата християнска цивилизация дълбоко в душите си разбираме, че ние сме духовни същества с земни преживявания, материални преживявания, а не обратното. А не материални същества с някакви духовни живявания. Тази картинка аз лично го помолих Иван да я направи, да я нарисува, защото е изключително интересна и според мен много хубаво онагледява така чисто схематично, концентрирано всъщност едно малко обяснение на света, в който живеем. Сега, аз през цялото това време, освен за книгата, ще си позволя да кажа нещо, нали, нас и Иван естествено, ни дълбае въпроса, той не само ни дълбае, ние отговаряме на него, къде сме ние в цялото това нещо, какво правим ние с нас, с нашия живот, с нашите души, с нашия живот, който е вдъхнат от Господа, който ние нямаме право да пилеем. Познанието, то не е самоцелно. За мен то е познание, за да може
Не само като личности, а като общности, ние да вървим заедно и да може да се противопоставяме на всичките, така наречени, сега много обичат да ги наричат така с ирония, ще използвам, предизвикателства, нали, защото така е по-коректно, а то си е унищожение, то си е трудност, то си е асимилация. Няма... 30 години преход имаме, нали? Не унищожение, а преход. Да, преход. 30 години преход. Да, и масата от българите вярват, че това е 30 години преход. И до ден днешен никой не може да каже преход към какво, нали? Но това е, нали, друга тема. Така, нека да дадем, така дадах тази, исках да кажа, това е духовната страна, в някаква част осветлих, от гледна точка на рациото. Иван, може би не знаете, ние го представихме, той е председател на Възраждане на структурата в Велико Търново. Не случайно, той, между другото, написайки тая книга, е един от, бих казал, малцината дълбоки оптимисти, които аз познавам. Имайки досег до това познание, не, а то провидян през неговата душа, написано през неговата ръка, не само да се съхрани този оптимизъм, а напротив той да разцъфне, и за това ще има продължение на тая книга, означава една много силна вяра, силна душевност и убеденост в това, че първо няма нищо случайно и второ, че ние имаме нашето место и бъдещето е в наши ръце. Ние можем да контролираме така наречената си съдба. Има Божия промисъл, но има нашата свободна воля. Вашата свободна воля днеска е да дойдете тук. Сутрин като станете да поемете въздух. Дори хората, които отказват да изразят свободна воля, пак проявяват свободна воля. Те се отказват от нея. Ние сме убедени, тъй като Иван е, смея да кажа, най-сериозният идеолог в Възраждане, сме убедени, че тази книга и този труд той не идва случайно, както и не случайно се случват всичките тези събития в цял свят и в Европа. И в България не случайно се съществува и такава организация като Възраждане, не случайно виждаме всички тези неща, процеси, които се случват в нашия социум. Никъде тухма не пада върху главата на някого случайно. Точно така. Някой е пуснал. Булгаков, майстор на Маргарита. Никога и никъде тухма не пада върху главата на някого случайно. Щом пада, значи има защо. Да, въпросът е ние да го провидиме, ние се осмеляваме да кажем, че сме го провидяли. Много хора го правят инстинктивно, може би не съвсем съзнателно, или други хора по-съзнателно, това няма значение. Процесът е в ход. Завършвам. Защо е важно тази книга? Аз бих казал, тя не е препоръчителна. Тя според мен е задължителна за всеки, който дори има просто елементарен инстинкт за самосъхранение, който е запазен все още, нали? Не е унищожен от тези най-страшните им оръжия, Пламен, които казва смрад, средствата за масова реклама, агитация и дезинформация, който е наистина изключително силен инструмент и много хора са паднали в жертва на него. Но това, което искам да кажа, тази книга е задължителна, за да може всеки обикновен човек той да се окупити, да може да си намести координатната система. И в тази координатна система той ще види къде е България, къде е той самия. Ще му се наместят дори много важни неща за неговия личен, общностен, социален мироглед и светоглед. Когато ние можем да наместим, когато се наместят повече хора, наместят координатната си система, не говоря в детайли, поне да я ориентират горе, долу, ляво, дясно, изток, запад, поне това, къде се намираме, ние можем вече да помислим какво може да направим ние с нашата съдба. Може ли да противопоставим на това нещо? Естествено, че може. Нещо, което той не спомена в книгата с изключително интересни неща, флагмана на тези пандемонисти, така наречената излезе сега от главата. Тази неизбежна фаталната неизбежност, която се опитват да ни... Фатална негър, това е фатална неизбежност. Не може да се говори. Това е фатална неизбежност. Това, което те искат да кажат, че всъщност пътя, който те ни рисуват, е абсолютно задължителен. Неотменим, непроменим, което е абсолютна глупост.
Нали, дори средно интелигентен човек трябва да знае, че това е абсолютна глупост. И другото, другото, което е, ти много хубаво каза, понеже сега, пък, ще цитирам Майкъл Крайтън, аз много го обичам, те него го самоубиха, но той казва така, в всяка хипотеза има аспекти, които никой не иска да обсъжда. И в тяхната има такива. И те мълчат за някакви неща. Но нашата трябва да бъде първо абсолютно никаква телевизия. Това е жена ми тук. Тя знае, тя е така потърпевша от цялата тая работа от 15 години, защото вкъщи постоянно имаме скандали. Това е въпрос. Аз съм абсолютен враг на телевизията, защото смятам, че това не само, че не е полезно. Това не ти дава нищо, това само ти взема. Само взема, тя е направена за да взема. Това е бизнес мероприятие. Второто нещо. Говорихме за как всеки човек ще провиди. Той, за да провиди обаче всеки човек, той трябва да тръгне от общото към личното. Тоест, трябва да има фундаменталните познания. Имайки фундаменталните познания, почне да си ги подрежда. Малко по малко ще стигне и до това. Но нямайки фундаменталните познания, какво казва Карл Попър? Индивидуалната свобода. Тоест, всеки човек трябва да е максимално свободен. Един да прави секс с дървета, други с прасета, трети да ходи гол по улиците, четвърти, нали, всякакви такива работи. Пети пък, като може да се отреже ръката. Нали. Колкото по-шантаво, толкова е по-свободен човек. Нали. Това е целта. Всяко едно колективно мероприятие, да употребя този русизъм или действие, всяко едно колективно действие е вредно от гледна точка на тия крайните нови либерали. Карл Попър, не знам, може би повече от вас знаят, но всъщност създател на отвореното общество е Карл Попър. Отвореното общество е именно обществото на крайния либерализъм. Това е на индивидуалната свобода, постигната съвършена индивидуална свобода. Аз тук имам един много такъв момент за България, който ставаше въпрос за индивидуалната свобода. Понеже в книгата имам понятийна база, моя, той каза много хубаво, че фатална неизбежност и понятието либераст, което не съм го измислил аз. Той е на Иляс Мирнов, един руски журналист. Либераст, аз го наричам, това е симбиоза между либерал и лесбораст. Не, либераст не трябва да се казва, защото е забранено. Обаче лесбораст може да се каже. И той как богато звучи лесбораст. Да, лесбораст. Какво означава абсолютната индивидуална свобода, ако този лесбораст, каквито ги има много, особено в София, някога се лъжим, който вярва така в индивидуалната свобода, някоя вечер така бъде пребит и обран най-безцеремонно от някой престъпник, чиято индивидуална свобода пък е такава да е престъпник, нали? Да убира, да бие. Той се чувства свободен, да прави така. Много интересно, той либераст, как се чувства след няколко дена, като го пратят да скита из дебрите на либерастно-демократичната съдебна система, която вече е получастна. Която вече е получастна. Там всичко е ясно, се разбирам се. Не искам нищо да казвам. Защото тя адвокатка цвети и за това. Всички сме там. Как обаче той би преживял мазненето на адвокатите, чиято единствена цел е да му вземат парите, тъй като те са продукт на същата победила ненормалност. Моето мнение, поне съм се сблъсквал в такива случаи, е, че този либераст точно на последващия ден ще бъде много по-краен от нас. Ще смени убеждение. Радикал. И при първия удобен случай ще почне да дига касата ръка. Просто със сигурност ще стане. Аз съм виждал такива хора, не един и двама. Даже съм се карал с един, не искам сега да споменавам имена или такова, карал съм с един, който беше дълги години ми обясняваше как циганите, те са хора като нас, негрите там и така. Аз викам, аз нямам нищо против, не ги мразя. Обаче в един момент къщата му 3 пъти обираха цигани. И нещото, което той каза, отивам да търся биологично оръжие. Да, ето пример. Сега няма тук не сме събрали да изпадаме в крайности, но има много хубави, искам да запомня, много хубави отзад като речник на нови понятия, които той използва. Тия понятия трябва да се знаеш, защото иначе... Наистина, като спомням си за инцитатите, за сизифите... Ето, фаталната неизбежност, основна мантра на пандемониума. Длъжни сме да нямаме избори, да вярваме във всичко, което ни представят медиите и пропагандата. Длъжни сме да вярваме, че няма раси, полове, нации, Бог и всички останали нормалности и това е фатално неизбежно. Няма спасение от нея. Тя за това е фатална.
бъдещето такова, каквото го мислят увредените мозъци на няколко хиляди влиятелни мизантропа, това е фаталната неизбежност, която ни налагат. Превръщането ни първо в крепостни сирени, а после и в карти памет на тия, които живеят. Естествено, според... Сега аз не искам да говоря още в началото, като си говорим, не искам да говоря за това, но поне вчера слушах една лекция за доброволната евтаназия и така, неща, които се подготвят в момента. Не са фантастики, не са измислици. Ние си мислим, че това, което нашия мозък не може да го побере, както не може да побере, примерно, че има ангели, така сега не може да побере нашия мозък, че след време хората се редят на опашки да ги самоубиват. Тоест за доброволна евтаназия. Защо? Защото пропагандата така ще им промени мозъците. Така ще се усъвършенства. Така се усъвършенства, че ще ги принуди да повярват, че е по-добре да не са живи материално, а да са живи само виртуално. Тоест, той живее, съзнанието му е вкарано в една карта памет или чип или флашка да го наречем, да. И тая флашка е сложена в един сървър и той живее виртуално. С кортикален интерфейс е стегнал съзнанието от мозъка му, той живее виртуално, тялото му е изхвърлено за деасемблиране, както не за преформатиране. Да, трансформалисти казват за преформатиране. И всичко това е философия, това не е... Тоест това, за тия хора те не правят нищо лошо. И като източник на някакъв биологичен ресурс. И така става. Както в филма Матрицата, бе. Да. И тия хора, за тях това не е нещо лошо. Те не смятат, че правят нещо лошо на този човек. Те в себе си са убедени, че това е чисто утилитарно действие. Те го наричат прогрес. Абсолютно. Има цяла глава има за това, що е прогрес. Така, прекратяваме, защото ще продължим. Чакам вашите въпроси. Може ли да питам аз? Може, разбира се. Имате ли някаква представа или по-точно да сте наблюдение в кои точки на Европа ще има опорни точки, в които тези теории трудно ще минат и те ще бъдат основата за това възраждане, за което говорите ментално, като визирахте България? Източна Европа. Казваме веднага. Източна Европа. Ето, До някъде разчитам, че Южна ще се запази. Обаче не съм убеден. Очерта тя от нашата расова група. Моля? Унгария се очерта като такава и тя от нашата. Да. Унгария, Румъния, България, бивша Югославия, Гърция. Централна От расата на Битохол. Точно така. Нали? Точно така. Една Атила. И друго нещо по-весело за информация ще ви кажа. Ако сте гледали, ако не, по някакъв начин си го намерете, тържеството за откриване на тунела под Алпите, последно. Гледа. Това е ужас. Това е кошмарна история. Може го снимайте и на вашите лекции го пускайте, за да стане по-ясно на хората за какво става въпрос. Тук е господин Пасков. Ти го знаеш за какво става въпрос. Всички бяха... Това се поправиха на церно откриване. Всички тези лица там, които бяха официалните, с такъв възторг ръкопресних, особено Меркел и другите. Емоцията. Това е парад на сатанизма. Ще си позволя също да Те с кажа... промити мозъци. Аз се дървам да говоря за това, защото хората не го разбират. Интересно как са ги програмирали тези висши в момента управници да реагират по един и същи начин. Не са глупави. Чували ли сте за канцеракт? За канцеракт някой чува ли? Да. Канцеракт той е исторически документ, нито е тайна, нито нищо. Всеки германски канцер не Това се го знам, признава. подписваш. Разбира се. Ама чак пак толкова да го... Не го питат. Това, което Иван, което каза от начало, което той използва тази алегория с сатанизъм, всъщност за вярващия човек няма алегория, това е истина. Това са наистина хора с обсебени души. Както искате може да ги наричате. Не му харесва да ги нарича, че мамон ги владее, но това са хора, които са влезнали демони в тях и ги управляват и това са едни ходещи марионетки. Затова така и гледат. Съвсем накратко... Духовно болни. Да, Как се че... добират до властта? Как ги избират точно пък? Напротив, Разбира се, те са провокирани там. Да. Те са първо създадени и са поставени на това Ако место. някой си мисли, че Бойко Борисов тече избори, За него вече ясно. не само за него, то там е същото, то не е различно. То е същото. Ето за нашия въпрос. Изпълням честно. Тук бих искал да благодаря на автора за написването на тази ценна книга и за това, че той ни въоръжава с ново познание, което е изключително ценно в нашето време, объркано време. Ще си позволя обаче да изразя и едно мнение. Преди 30 години Фукуяма
също предсказа, че идва краят на историята. Той се отказа вече. Но, виждате, че живота го опровергава. Историята и човешката цивилизация не се развива праволинейно. В момента се извършват действително грамадни трансформации в съвременния свят. Ако ние сме живели до сега в така наречения празен свят, примерно имало 1 милион човеци на Земята, след това стават 1 милиард, сега сме 7 милиарда и половина, в момента човечеството живее в така наречения пълен свят, което означава човек започва до такава степен да ограбва природата, да се намесва в природните неща, че има опасност това, което вие казвате, да стане реалност. Но, тук това, което вие изразихте като пирамида, централният проблем е изхода, на къде вървиме цивилизацията, човечеството. И тук, до голяма степен, всички онези, които продължават да вярват на тези идеологии, либерализъм, комунизъм, консерватизъм и така нататък, религиите, които са възникнали в така наречения празен свят, днеска нямат никакво значение и роля. Днес, за да се променят нещата към по-добро, трябва да се създаде нов мироглед. И това е мирогледа на хуманизма, на социалния рационализъм. Защо е необходимо човечеството да дава милиарди и трилиони за въоръжение? Ето едно безумие. Тук даже един от авторите на идеологията на хуманизма, той може би ще вземе отношение, но изхода за България и това, което ни вълнува като граждани, е, че не може да бъде сменена системата с промяна на пряка демокрация или директна или с една частичка. Смяната на системата и промяната към по-добро бъдеще може да се осъществи чрез промяна на мирогледа на хората, на съзнание. И това, което вие изразявате в дълбочината на промяна на мисленето, а не телевизии, промиване на мозъци и така нататък, което ни хвърлят действително в дълбините на падение. И приключвам с това. Човешката цивилизация в момента, така както се развива с двете главни причини за бедите и недъзите и провала, това е алчността и егоизма. Чрез преодоляването на тези неща, тогава може да настъпи по-добро време. Но това е един труден процес, деликатен процес и той няма да стане лесно. Точно също съм описал. Да. Само, че аз лозунга го наричам с 3 думи. Алчност, егоизъм и простотия. Всъщност това са 3 смъртни греха също, нали? То не може да има по-главен или по-малко главен. 3 от 7 смъртни греха. Но хуманизмът, така наречен хуманизъм, няма да ни спаси. Твърде късно е вече да ни спаси хуманизма. Няма кой да го наложи. Именно за това аз виждам нещата, и тук така съм ги описал, като малко като завръщане в миналото. Много мислители в момента, включително и леви мислители като Жижек, нали, също, те виждат бъдещето на света в връщане към миналото. Тоест връщане към традициите. Основната традиция, да не кажа най-главната, и пак ще кажа, вие говорите за света. Аз не искам да говоря за света, защото ако на мое място тая книга беше написал някой индиец и правеше пирамидата някой индиец, всичко ще да е коренно различно. Ако я беше писал някой син на вожд от Конго, също ще да е различна и книгата ще да е различна. Аз вярвам в съществуването на отделни човешки раси, защото те са съществували от как Бог е създал света. И тия човешки раси са различни. Ще ви кажа още нещо. Много съм мислил за това, защото се сещате, че за да напишеш 10 страници трябва да мислиш дни. То не става така. Ако ще плагиатстваме е лесно, ама не сме такива хора и не бива. И не бива. Замислили ли сте се, защо не се получава кръстосването между расите, между всички раси? Вижте, че няма раси от мулати. Виждате ли? Няма раси от мулати, няма раси от замбо, няма народи, няма държави, населени само с мулати, няма народи населени само с замбо, няма народи населени само с смес между китайци и бели, примерно. Няма такива народи. Защо? Защото там не се получава генетичното смесване. Единствените 2 раси, даже той не е самостоятелна раса, при които се получава расово смесване, са индианците и белите. И затова има цели народи, съставени от метиси в
Латинска Америка, които при това се възпроизвеждат много добре и се увеличава броя им. Защото при мулатите, при смес между бял и негър, това не се получава. Те са катари в общи линии. Едно-две поколения и толкова. Няма, иначе Куба отдавна да е народ от мулати, примерно, или Бразилия. Но не са. Не са. Ето, примерно, Хаити е 95% негри. Не са се смесили с белите. Белите живеят отделно. И не са смесили не защото някаква сегрегация или омраза или нещо такова, просто защото не се получава. Това беше забележка моя, защото аз през цялото време говоря само за бяла раса и обяснявам защо говоря за бяла раса. Нещо от мраза негрите или индианците или китайците. Никого не мразя. Тук не става просто за любов и омраза. Любов и омраза може да има вкъщи, там със семейството, с приятелите, иначе. Значи фокуса и подзаглавието е самоунищожението на бялата раса. Точно така. Тези всички, които вие казахте, те могат да станат реална заплаха. Те не могат да станат реална заплаха. Това е един меч, който ни седи над главите и той се спуска. Не може. Това не са фантасмагории, не е след години. Колкото до преката демокрация, непрекъснато. дето го говорихте, тая дето стана с някакъв спор във Фейсбук, имаше вчера донека с Костадин. Как се каже, тя в Финландия живее. Тя е лидер тук, тя се бори за... Нали се сещаш, Пламен, как се казваше тя? Атанасова. Дора Атанасова. И тя е борец за пряка демокрация. Тя иска в България да реагира. Значи това е пълна глупост. Разбирате, това е пълна. Каква пряка демокрация? Това е като, дето много пъти сме си го говорили и в Възраждане и извън, за изцяло мажоритарните избори. Сещате ли се, ако има изцяло мажоритарни избори, за какво ще става? В момента с това съзнание с тия хора. Всички в България, всички хора, дето имат малко повече пари, ще влязат в парламент. И ще стане страшно. Ако сега е страшно, защото сега наистина е страшно, но то не е толкова страшно, ако човек разбира и тия процеси, защото България загуби Третата световна война, т.е. ние бяхме на страната на комунизма, на таласокрацията, нали, на теолокрацията и на руската система, на марксизма, и затова загубихме Третата световна война и сега сме колония на Запада, на англосаксонците. Както загубихме Първата световна война, така загубихме и Третата. Така че няма нищо страшно, тия процеси текат, минават и заминават. Малко хора знаят, но 17 век нашия народ се е бил стопил 600-700 хиляди души. Целият български народ. От делтата на Дунав до Дурас, Албания. Целият български народ. И въпреки това сме се възродили, оцеляли сме и сме оцеляли не защото, както един ми беше писал, защото хората работили много и имали нужда от много деца. Не е това. Хората са имали тук. Това е марксистка гледна точка. Така е икономическа. Всичко се обяснява материално, с икономика. Хората са имали дух. Хората са вярвали в Бог. Само това ще ни. Затова казвам, ние трябва да се върнем към миналото, а основната парадигма за връщането ни към миналото е връщането ни към вярата. Сега, дали вижте какво става с исляма? На нас може да ни е враг, за нас може да са сатанисти, може да са... Обаче така иначе вървят напред, те се развиват. Защото те не се отрекват от религията. Ние отвърдихме религията, дори в момента богоборството и атеизма на Запад са много по-страшни, отколкото бяха при нас през комунизма. Много по-страшни са. Да, не, извинявай, че поне това момче с червения половер. Кажи ли? Нали искаш да кажеш? Да. Нали искаш да питаш при това? Може ли да е коментар? Не, може. За тези, които не познават, ще се изправя. На 35 години навършен съм, от авиоинженер съм. От 2002 година нямам телевизор вкъщи. От 2008 година работя по света, като казахте Дурас, там ми беше първата командировка, оттам насетне Албания, Гърция, Казахстан, Иран, Литва, една година бях емигрант, Швеция, Франция, Полша, Испания, може би пропускам някоя държава. Та моя коментар ще се опитам да е много кратък, няма да прочета книгата сега по две причини. Първата е, че до момента съм напълно съгласен с вас на 100%, което казахте и въобще всичко, което чух от трима ви отпред. И втората причина е, че точно в момента не се чувствам готов да я прочета, защото най-вероятно ще ми допълни това, което вече знам и искам да се подготвя емоционално и духовно, като си
си допрочета Библията този път до края, защото съм я хванал от известно време и искам да се я прочета до края, като този път я чета с въпроси към няколко пастори от няколко различни църкви. И като се прочета, ще прочета вашата книга, но ще си я купя, разбира се. Това е от мене. И нещата, които казахте, съм, пак казвам, 100% съгласен. Видях ги лично с очите си в страните, които изброих, че съм посетил. Казахстан ли? И там ли? Всъщност, благодаря за въпроса. Това е държавата, в която нещата са най-добре, защото там още хората са 50 години зад нас, като мислене, още вярват в комунизма, който е бил създаден някога, още са много задружни, помагат си, живеят много скромно, много спокойно. Не са още толкова отровени от Запада. Благодаря за въпроса. В Казахстан са най-добре от всички държави, в които изброих. На второ място са Иран. Благодарение на желязната завеса, която все още пък тегне над тях от този ден ги ръководи там. Не мога да му кажа звание. Така че... Благодаря. Въпроси? Госпожа Първиз. Моят въпрос всъщност ще бъде и във връзка с момчето, това, което каза за Библията. Въпросът ми конкретно е, вие говорите за карти памет, които ще целят да превърнат хората. В Апокалипсиса на Свети Йоан има пророчество, то е доста известно. Всъщност аз така виждам системата Антихрист или това пето царство. Ще принуждава всички малки и големи, предполагам хората го знаят, богати и бедни, да поставят белег на челото или на десницата си, без което няма да могат да купуват, продават и да съществуват. Всъщност това, вие виждате ли го като изпълнение това просто евентуално тези памет карти или чипове? Този чиповете отдавна се знаят, те са разработени, вече просто за сега не могат да ги поставят, все още по много причини. Има много вече. Хиляди хора имаш чипове. В Норвегия реално... И в България има хора с чипове. В Норвегия рекламират по телевизията, в Австралия политическа програма, рекламира ги, да. Аз искам много първо, той ще ме прости, защото той знае, що ще ме прости. Много искам да благодаря на Петя, нашия домакин, който е виновникът тук за всичко, което се случва. Петя, понеже говорим за Библията, нали помниш какво си говорихме? Ти ако има нещо важно на този свет, то го пише в Библията. Нали така? Това отговарям аз като щом няма нещо, което да не го пише. Там стига въпросът е с какви очи човек чете и с какъв поглед, с какво сърце. Само да допълня, че всички свети отци на православната църква са абсолютно съгласни по едно нещо по отношение на Апокалипсиса, че това царство на Антихриста в апогея му ще трябва 3 години и половина буквално. На свети Йоан Златоуст, пък едно тълкование, може би към госпожа юристката по-скоро, че един от белезите на Антихриста ще бъде разрушаването на римската правна система, което вече го виждаме, как се налага дори в България с прегазване на всякакви правни норми в законотворчеството, отричане на правото с някакви закони. Отричане на справедливостта в името на правото, което те създават и го наричат такова. Те всъщност това е изнасилване на римската правна система, на базисните принципи, върху които се граничава цивилизация. Аз ще ви отговоря само на нещо. Абсолютно сте права, да. Всичко, което е казано, търсещите хора, нали, аз това дори не ги наричам религиозни, защото религията е един от религия, това е човешкото помишление, познание за Господа, вярата е нещо много повече от това. Затова вярващия човек дори не му е нужда да знае. Той вярва, той ги разбира с духа си. Там където, къде е този дух, защото така ни възпитава, материализма това възпитава, трябва да можеш да го пипнеш. Нали? И тогава къде е този дух, аз искам да го видя. Нали? Душата, емоциите, можеш горе-долу да ги видя. Нали? Като кажеш кой е дух, ето, като кажеш кой съм аз, къде се пипнеш, горе-долу там се помещава и духа. Той е навсякъде в нас. Това, което искам да ви кажа, да, написано, светите отци са го написали. По-скоро, ако има някаква фатална неизбежност, тя не е, тя е божествена неизбежност, това е тя. Само че никой не може да каже как ще се случи и колко време ще продължи, защото един много важен фактор влияе на всичките тези неща.
Това е нашата човешка свободна воля. Двете определящи неща са Божия промисъл и човешката воля. Ние с нашата човешка воля можем много да променим нещата. Съгласен съм, това е едно тълкование на Светлости Лазар Тулст е, че две неща го възпират, което се говори в Библията. Едното, което го възпира е римската правна система, а другото е свободната воля на хората. И той ще излезе от бездната и ще се възцари тогава, когато хората се съгласат, вече са подготвени да го приемат. А ние виждаме вече колко е напреднало това разложение на мисловно, на ментално ниво. И на всяко ниво. Ако оставим тази богословската страна, наистина дълбоко верската страна на този въпрос, нали, аз не съм съгласен с господин Косаков, нали, че света няма нужда от религии. Значи в този класическия смисъл, нали, човешките мишления за нещо си, защото хващат една група хора, елити или както и да е, взимат някакви божествени истини и започват да правят с всякакви неща. Затова се народиха 1 милион църкви, секти и така нататък, които служат просто на някакъв частен, корпоративен, малък или друг интерес. Християнската религия, по-скоро православието, то не е случайно, защото това се казва православие, защото православие, без да има изменения на божествените закони, посредством апостолите и така нататък, там това, което е много важно за нея, за православието, е всъщност системата от морално-нравствени ценности и стойности, които могат да помогнат за възпитанието, образованието и просветата на човека. Затова ние без православието, без християнството, за мен не можем да минем изобщо. Дори и в частта му, не толкова в вярата, а в този морално-етичен, нравствен вид. Въпроси? То дори да звучи цинично, дори понякога, защото аз се мъча да го обясня на хора, които... Защото като стане въпрос да водим такива разговори, огромна част от хората се плашат. Те не искат да... Така, това е ретро, това е минало, това няма смисъл да се говори. Просто им е така неприятно, не искат да водят такъв разговор. И аз им обясних следното, се мъча да го обяснявам рационално. И им казах, добре, кажете ми един проект, в кавички, грях на душата, че казвам проект, по-добър от християнската религия, който да е довел до такива високи нива на развитие човечество, бялата раса, защото предимно бялата раса е християнската религия, колкото и сега да има негри и всякакви, но от нас е тръгнала, нали, християнската религия. Кажете един друг проект, който да е толкова успешен, толкова дълготраен, защото в историята, аз преди слушам историк, в историята нещата се доказват с време. Те не се доказват един висок пик, нещо да достигнеш за кратък период и после да пропаднеш и да те няма, да те забравят. Дълготрайност. Затова държавата на Платон, която либералите постоянно се правят гаргара с нея, защото разчитат, че ние не сме чели държавата на Платон, така, ама ние сме я чели. Държавата на Платон всъщност е една тоталитарна държава, базирана точно на традиционните ценности и на религията. Това е държавата на Платон. И той дава за пример, какво дава? Дава Спарта. Тая държава, която описва Платон, е Спарта. А спартанската държава е съществувала 600, близо 700 години, почти без никакви промени. Това е исторически успех. Това е. Затова казвам, нека някой спори и да каже, дайте един по-добър проект, за бъдеще говорим, от връщане на вярата. Ние сме спорили във Възражданите, знаеш. Така е. Дайте един по-добър проект. Вярата не от първи век, от истинското християнство, защото всичко е изопачено, фалшифицирано, направено, нагодено. Без компромиси няма да стане. Ние не сме съвършени, ние не сме ангели, ние сме хора, ние сме несъвършени, ние сме грешни. И трябва да свикнем с това нещо. Даже аз тук в книгата така съм го завършил, че ние, един момент само, ние не бива да мислим, че спасението ни от кривите демонични ногти на сатанистите означава връщане в Едем, т.е. в рая. Това също няма да стане, защото сме хора, а не ангели, макар и да сме неговата на Бог любима рожба. Просто неговите деяния, които ние сме приели като ход на историята, ще продължават, ще продължи вечния нормален ход на времето. Той винаги ще бди над нас любимите му създания. Затова непрекъснато ще се сбъдват пророческите думи на Булгаков.
всичко накрая се оправя, така е изграден светът. Но, пак казвам, ние сме хора. Ние сме се грешили веднъж първородния грях и никога няма да станем наново ангели. Има други въпроси? Аз искам един, може би последен въпрос, Да. други. Да. Мисля, че ще е интересно и на аудиторията, понеже говориш за либерализма и нали, за свободата. Да. Да кажеш двете неща всъщност за либерализма, който произхожда от либерта и от фридъм. Двата вида, да. Двата вида, за да могат много от хората да осмислят това нещо, защото ние в български имаме една дума, Значи, свобода, а те на... Пак опираме до фундаментално познание. Да, това е много важно да го... Познание. Който има фундаментално познание, което става само с четене, естествено няма тая книга. Десетки и стотици книги, не само на нея, на много други книги. Когато човек има фундаментално познание, той ще бъде като титан. Той ще бъде като Арнолд Шварценегер на млади години, така се чувства. Толкова силен, толкова с духа, с духовната си сила. Свободата, първият либерал, първият идеолог на либерализма е Джон Лок, но той вече е толкова ретро и толкова неадекватен спрямо нашите дадености, че той се споменава само така в нещо като отец Паисий, нещо такова. Свещен създател на либерализма. Но всъщност същинския философ на либерализма е Джон Стюарт Мил, той 19 век е живял. Той разделя свободата на свобода от и свобода за. Има английски думи различни. Като свободата от се казва liberty, а свободата за се казва freedom. И затова сега, ние сме имали спорове и с тебе сме си говорили за тия неща, затова сега вие да сте чули някоя партия да се казва freedom. Няма такава партия. Защо? Защото freedom е свободата за. Тоест това е свободата според Светото Писание, свободата според християнството. Свободата за поемане на отговорност, свободата за създаване на семейство, свободата за вяра в Бог. Това е свободата за, т.е. freedom. А liberty, както сега имаме либертарианци, либерализъм, неолиберализъм, кои бяха минархисти, сега нарко там и така нататък. Liberty е свободата от всичко, която в момента виждаме, че е достигната до някакви абсолютно извращения, крайности, дето говорих преди малко за кози, овце, сгради, там тук съм ги описал разни. Да, от всякаква нормалност. Групов брак, предлагам. В Норвегия, къде беше групов брак. 5-6 души се женят едновременно. Така им харесва, нали? Са свободни хора. Това е свободата от всичко. И само души. Карл Попър и животни може да има, да. Някой козичка, крава. Некрофилия също, да. Също. И тая свобода е свобода от всякакви правила. Свобода от нормално, свобода от вяра, свобода от семейство, свобода от нация, от раса. Не знам дали знаете, но сега най-модерните трендове, както се казва, най-модерните трендове, да, са трансрасизъм, трансрасовост, не расизъм. Значи както има трансджендери, които... той казва така... Да, има няколко такива. Казва, аз съм бял, обаче се чувствам негър. И когато някой му каже бял, той може да го осъди. Нали, закона го пази. Казва, той се чувства негър вътре в душата си. А последният писък на модата, понеже сега се чудят в Европа има брожения срещу иммигрантите, сега има климатични мигранти. Това е последното. ООН го одобри официално. Значи... Давате ли си сметка на какво ниво се работи? Точно така. То за всичко стои ООН. Не е смешно. Не е смешно. На какво ниво се работи? Примерно Мехмед или Мохамед, еди кой си от Судан, да речем, казва, мен тук ми е горещо. Топло ми, климата не ми харесва. Искам в Франция, или в България, или в Полша, или в Германия. Там е по-хубав климата, по-хладно така. Тук ми е много топло. И пускат там в бежанците, пускат се и те показват, ми сега не мога да откажем на човек. Той бяга от климата, ние не можем да го откажем. Всичко това се прави с цел унищожение, то се вижда с просто око. С унищожение аз не искам да кажа само, че няколко пъти го заобикалям този проблем с теориите на конспирацията, казах, нали, за Анунаки и за такива. Не съм писал тук нарочно за това, но ето тук е доктор Пасков, той знае за какво става въпрос с храните в момента. Знаете за какво всичко това се прави с цел тролене, цел убийство, химтрейли и така нататък.
Не съм писал за това, признавам, защото той е на границата на теорията на конспирацията. Има един наш Накев, мисля, че се казваше, доктор Накев или Начев беше. Има му статията, но те го уволниха от всяка. Не знам дали е жив преди 5-6 години. Той беше писал в Европейската комисия научна статия, научен доклад за вредата от разрешените храни. Не от тия, които са на ръба на разрешение. Вредата от тия храни, които са разрешени, които в документите на Европейската комисия ги пише, че се позволяват за консумация. Той беше писал за... И казваше, че раковите заболявания, които последните 30 години са увеличили 10 пъти, не знам дали знаете, 10 пъти, раковите заболявания точно от това нещо 100%. Точно от храната. Точно от това нещо. И всеки разновидности на всеки синдроми и болести, които ги няма. Обаче до там, както Майкъл Крайтън, деца с тебе си говорихме, Майкъл Крайтън, човека беше здрав, прав, на Хавай там снима микро, нали, тръгна да пише микро и така, и след един месец умря. Как беше? Че ти си специалист. Дизайнерски онковирус. Дизайнерски онковирус, направен специално за него. И няма лечение, това не може да се излекува. Произведен в лаборатория, защото техниката е много напред. Значи ДНК секвенсори се продават за домашно ползване вече. Банички ги правят. Да. Да не говорим за 3D принтери, дето тази французойка тя се направи мъж. Инмоватор. Принтирала си. Принтира си робот. Да, и казва, аз съм горда роботосексуална. Тя е роботосексуална. Има всякакви... Това е, разберете, това е индивидуалната свобода. Колкото си по-шантав, толкова си по-уважава обществото. Затова се казва, на Запад най-ужасното било да си бял, хетеросексуален християнин. Това било веднага, ти си фашист, комунист, мъж, бял, не бяла, мъж, бял, хетеросексуален християнин. Значи ти си фашист, вече комунист, сексист, хомофоб, всички, без да си такъв. Ти вече си охарактеризиран. А най-хубаво да си млад, педерас, мюсюлманин, обаче от някоя секта. Педерас, мюсюлманин, обаче от някоя секта, нали, и такъв и да си млад. Нали? Оттам нататък вече той живота ти е уреден. 100 фундации почва да ти дават пари. Кажи ли какво? Съвсем накратко, когато господин Спиридонов ги разказва тези неща, спонтанно нормалните традиционни хора се смеят. Но не е смешно. Не защото е страшно, защото това е спиралата на Овертон. Абсолютно по този начин започват налагането на всичко. Първо се смеем, после започваме да свикваме, покрай свикването започва да става препоръчителното, след препоръчителното става задължително. Този път вече е извървян от западноевропейците. Те са били традиционалисти като нас, като източноевропейци. Тоест, ако трябва днес наистина да разберем смисъла, заряда, значението на това, което е написал господин Спиридонов и това, което обсъждаме, това е, че имаме война срещу нас като хора, срещу децата ни като такива, срещу всичките ни роднини, срещу всичките ни сънародници и срещу всички действително бели хора, които искат просто да си останат такива, каквито са били няколко десетки или сотен поколения. И това е война на унищожение. И това е истинска война. Тоест, ако ние се смеем, ние няма да възприемем вражеската армия, вражеските инструменти, всички фронтове, които са отворени срещу нас през телевизорите, през медиите, през политиката, през училището, през всички тези канали, от които стрелят срещу нас. Ясно е, ние тук и вие тук се смеем. Защото нито него ще го конвертират, нито мене, нито по-голямата част от вас. Но тази стрелба не е насочена към нас, а към децата ни, към внуците ни. И ние няма да можем да ги опазим, ако се смеем. Това е много важно да бъде разбрано. Тоест, ако ние не се самоорганизираме и не се подготвим буквално физически за война, не с желязно оръжие, а с война, с контрамерки на това, за което говорим, ние сме обречени. Точно така, както днес се смеем. Той ви каза цифрите. Има и по-страшни цифри. Аз гледам да не е всичко с черни краски. Въпреки, че те няма как да ги избелим много. Единственото нещо, което трябва да имаме вяра. Да имаме вяра, че може да се преборим, че Бог ще ни пази, че Бог е българин, ако щете, дори и това. Аз поне на това се надявам. Но в основата на всичко трябва да е познанието. Защото видя Брейвик какво стана с него. Той Брейвик е лош пример.
той е лош пример, защото може наистина да има някакви отклонения психични. А той жертва точно на цялата тази барна система. Точно така. Още от дете изнасилван, тормозен, Точно така, да, откачила човека психически и той да Но нощта. Уна Бомбър, ако някой е чувал за вас, Уна Бомбър, Теодор Казински, чува ли сте за него? Той е един гений, той е супер мозък, той на 16 години става доцент по математика, толкова висша математика. Един супер мозък, той стана още 80-те години, мисля, че беше. 7-8 години изпраща писма бомби. Бори с технологиите, защото смята, че това, аз тук съм го описал това нещо, бори с технологии, защото смята, че технологиите водят света към погибел, към гибел. Сега излежава доживотна присъда, мисля, че в момента около 80 годишен, лежи си в затвора. Но той със сигурност не е луд. Ако Брейвик е луд, той със сигурност не е луд. Значи има умни хора, които разбират нещата, обаче ги смачкат. Сега, който е в Америка да попитате за Казински или за Брейвик, той какво ще ви каже? Някакъв ненормалник, някакъв изкукуригал, такъв коридор, трети хора. Тоест, за да се противопоставим, трябва да сме заедно, трябва да сме единни, трябва от общото към цялото, към личното, да гледаме общността, да гледаме колектива. Не случайно най-големият враг на либералите е колектива. И той се отрича най-много за сметка на индивидуалната свобода. Защото колектива, то семейството е основата на колектива. Семейството, рода, ако щете, социалната група, клуба по интереси. Ако щете, даже, примерно, една група хора, които ходят заедно за риба. Аз не съм рибар, но има такива. Хората организират, ходят заедно за риба, 10-15 човека. Те вече са опасност за либералния строй, защото не ходят по-отделно за риба. Щом ходят заедно, тук виж съм появила някаква идея, такава, която може да... Нали? Всеки за себе си и всички заедно, най-главно срещу... Само не е поединично, не. Всички заедно с познание. Иначе без познание не става. На първо време трябва да знаем за какво става въпрос. Защото масата от хората виждате, че не знаят. Не знаят. Който и да питате и сега, да ви каже на Запад, какво ще ви каже? Те вземат много пари. И до там. Да. Добре, имам аз въпрос, който задавам в последно време на знаещи повече от мен хора като вас. Имам нужда от помощ. Как да дам знание на хора, чиято чаша е пълна и прилива? Как да знам да дам знание на хора, които са професори по психология и отричат? Псевдо повече. Напълнен с... Освен личен пример, който правя и за сега, поне в работата като частен случай, сам самичък се боря, напускам поредния работодател, отивам на поредното място, казвам, че ходя на църква, казвам, че чета Библията и там. То не е нищо общо с вярата, но теорията на Парето за елитите е едно от най-мъдрите неща, писани до сега. Вилфредо Парето, той е маркиз, италянец, аз съм голям фен. Не само на него, и на Корадо Джини също, и на Гаетано Мосca, който е него. Те са волят неомакиавелисти, но не са точно, не споделят много идеите на Макиавели. Теорията на Вилфредо Парето за елитите и масите е много красноречива. Той казва така, имаме 80% не дебили, маса, 80% маса и имаме 20% елит, който се дели на 3. На 3. Той елит се дели на елит, контраелит и антиелит. Защото априори, примерно, един поет или един художник или един крадец на коли, такъв, който го прави с изкуство, изящество, да, те са част от този антиелит, но от тях нищо друго не става. Те не могат да управляват държава, те не могат да градят, да правят едно общество, да го градят, да го изграждат към добро, да съзидават, да. Те не стават, те са антиелит. Контраелита пък е тая част от обществото, която може да свали традиционния елит от власт и да управлява. Като сметнеш, като разделиш 20 на 3, колко прави? 6 и нещо. 6%. 6% от едно общество са абсолютно достатъчно да го променят. И това е доказано. Това се е случвало в историята много пъти. Той Парето не ги пише тия неща случайно. Но важна е и циркулацията на елит. Абсолютно. Абсолютно е важно. Точно това се случва
точно. Абсолютно е важно. В България обаче... Едни и същи хора... В България няма елит. Значи вижте, в България няма елит. Комунистите не успяха да създадат елит, защото бяха много малко на власт. 45 години са недостатъчни. Значи за да създаде един традиционен елит трябва да 3 поколения минимум. Най-добре 5. Защото след 5-то поколение вече традиционен елит почва да се изражда, тогава се появява контраелита, който много лесно взема властта от традиционен елит, който вече се е изродил. Бракове по интереси, там кръвосмешение и така, както е на много места в света. Ставаше дума за, понеже ти ме опита, 6% са абсолютно достатъчни. 6%. Значи, правите сметка в България, кое е 6 милиона, 6% са колко? 300 хиляди души. Толкова са хората в България, които горе-долу. 6 милиона са с децата и бабичките, така че са един град. Да, един град, да. Тоест, това е достатъчно. краткият отговор е нямаш програма максимум. Значи, Не ти трябва. не можеш. Точно така, търси себе подобни. Абсурд е да хабиш и собствената си енергия, да видиш това как да наричаш с пълна чаша, защото в повечето случаи тя е напълнена с някакви глупости. В момента най-лесно е да си напълниш чашата. Най-лесно е да напълниш. Въпросът е с какво я пълниш. Значи вижте сега, мамонизма, алчността, демон, архидемона Мамон, там седеше сам Мамон, най-долният от всички демони, знаем на небесата. Джон Милтън така го нарича, той стои отясно до Сатана. Мамон, демона на алчността. Мамонизма е нещо страшно. Но това е именно нещото, с което подмамват огромната маса от хората. Нали виждате, те говорят само за пари. Тия търкащи билетчета, то това е символ, това е, как се каже, постмодернисти го наричат симулакрум. Симулакрум на щастие. Те търкат билетчета непрекъснато. Има хора, хвърлят по 20-30 лева на ден за билетче. От примерно 1000 лева заплата, половината му заплата отива за билетче, да става милионер. И като питаш, той искаш да ставаш милионер, той не може да отговори. Но той живее, той е щастлив. Той има симулакрум за щастие. Всяка сутрин търка билетчета и свика, днеска не стана, утре ще стане. И цял ден е щастлив, защото на другия ден пак ще търка билетчета и пак с надежда, че стане милионер. Да. Време за това, ако изобщо е стигнал до там да има деца, тия деца той нито ги вижда, нито знае съществува. Няма, ние много хора с така. Той не го интересува. Много хора. Някой го беше описал във Фейсбук, много беше хубав. Баща, не майка, баща беше с дете, но дете на 5-6 години. И на касата в супермаркет. И детето иска там, примерно, меденка и дъвка и над. И бащата казва, не може, нямаме пари. Дай 2 Ротманса и 3 билетчета от един ден. Това е типичен случай. Това е нещата от живота. Ние пак се смееме, нали? То не е смешно. Това е трагедия. Той такъв е за убиване. Родителите трябва да прибираме, не децата. Той родител трябва да бъде прибран, то по-да го прибираме го. Нека да фърлят на една гора. Който ще разбере какво става. То това отбира. Какво пишеш в Библията? Ако обичаш децата си, не жели пръчката. В случая за родителите става въпрос. Вече така, нещата, пак казваме, връщаме се пак към миналото. В миналото проблемите се решават по този начин, явно в бъдеще пак така трябва да се решава. Аз искам да може би да завършим, ти започна много хубаво с позитивната част, която не защото ние сме като тия секти за позитивно мислене, нали, за личностно изграждане и всичките тия идиоти, които се народиха, които са точно това, да отнемат свободната ви воля, да я омачкат според техните процедури, или да търкате билетчета, или да гледате в забвение това небето и да казвате, колко е хубаво изграва, колко хубаво везал и нищо да не се занимавате друго, защото това е също вредно. Един пример от нашата си история е съвсем пресен. Преди 2 години, знаете, българския народ, в голямата си част, кой е по-изявено, кой по-не, как реагира на един от ударите, който беше замислен, той все още си, така наречената Истанбулска конвенция. Това е много показателно и изключителен, как да кажа, пример за наистина позитивизъм и за оптимизъм. Мъдрост. Защо? По-голямата част от тея, къде ходят и по гей парада, от тея наистина сбъркани болни хора, които се наричат джендаристи или ЛГБТИ или така нататък, няма никакво значение как. Просто те се чувстват в тренда. Мейнстрим, те не са. Да. Голяма част от тях, те са много бъркани хора, голяма част искат просто да са модерни и са едни нещастни хора в България, да ги видят. Но това, което е хубаво, че България в голямата си част показва, нали, според тези същите пандемонисти,
Ние сме ретроградни сили били, нали? Но това е всъщност здравия консерватизъм, традиционализъм, нещо, което стъпва на доказали се от хилядолетия Нормалност. И точно този уж малък сегмент, всъщност и на мен, предполагам и на много други хора, дава увереност, че ние, ако, разбира се, много е нездраво да кажем в световен мащаб или в, да кажем, общоевропейски, но поне в Балканите и в източноевропейските, дори и в европейски мащаб, България може да изиграе една много сериозна роля, точно поради запазването на нормалността, точно поради изземването, когато успеем да вземем властта на тези самоназначения си елит, когато си върнем суверенитета, независимостта, да вземем собствени решения, и тогава вече ние можем да вземем решения каквито искаме. На някои могат да изглеждат лоши, за друг добри, но ние да ги вземем, изстъпвайки точно на тези традиционни ценности и, да кажем, увличайки тия 5-6% и създавайки един нов елит в България, ние вярвам, аз сме убедени, във Възраждане сме убедени, че ние можем да обърнем тази тенденция. Ние няма и какво да я обръщаме толкова. Значи, това е сигурно една от много малко държави останали в Европа, която още се знае мъж, жена, негър, циганин, педерас, нали се знае какво е. Защото там в много държави вече не се знае това, защото хората като го питаш, какво мислиш за тия там джендъри там или лесборасти или той се обръща от друга страна и прави така. Или негър, или край. Не може циганин, арабин, не. За съжаление, материалното благополучие, тази лъскавост, нали, на този западен свят, който е праздновен. И то условно. И то условно, но зад него всъщност там наистина духовни устои и всичко е изключително разрушено и то се вижда непрекъснато. Италия не е точно така. Ще разсъждаш после като нас. Навсякъде има такива течения, те не случайно, там и политическата обстановка, и социалната обстановка се променя. Да, тя започва. Тоест, в този общ катаклизъм, който наистина света преживява, защото наистина всичките тези неща, те вече толкова акселерират, че достигат до абсолютно ненормални такива изродени, явно изродени вече действия. В това наистина разместване на тия огромни пластове, което го виждаме, то става геополитически и идеологически се случва, нали, защото света вече не е такъв, какъвто беше и преди 5 години само. Точно в тези размествания на пластовете ние Възраждане виждаме нашия шанс за така правене на много сериозни радикални действия и промяна в нашия си курс, тъй като хватката на големите елити, тези, които всички ни подготвят тая манджа, която тя не е манджа, тя е 8-степенно меню, както виждате, и вие ще го видите описано, 8-степенното меню, то е описано. То не е едно нещо. Това е цяла система, която да ни загради от всякъде. Да се унищожи. Тази хватка, поради битката и вътрешната битка на тези елити, тя видимо ще започне да отслабва. Тя ще отслабва. Аз ще дам конкретен пример. Ще видите, че в следващите месеци, година-две, много сериозно ще намалеят всякакви събития на там ЛГБТИ, джендаризъм в България. Ще намалеят страшно много събитията и тия проявите на всички тия агенти на чуждо влияние, които финансират Америка за България. 74%, ако сме точно. Да, точно. Ще намалеят, защото Чичко Тръмп, нали, както се шегуваме с него, не защото много му пука за нас, защото там има други негови имперски задачи да решава и вътрешни негови роли, но тази хватка ще отслаби и ще видите, че всички тия хора, които до сега яростно ни обясняваха как трябва да сме толерантни към циганите, наричат ги... Нищо чудно в тази зала след да се среща. Защото повечето от тях са наистина, ето мога да ви дам обяснението през сатанизма, са просто жертви на мамон. Това са ни купени хора, слаби хора, които виждат моментната възможност. Те наистина не вярват в това, което прокламират, обаче получават един много приличен доход за това нещо. И ги интересува. В момента, в който изпреме парите, им се намалят парите, те ще започнат да търсят друга алтернатива. И тогава идва местото на новите елити, които, точно като баща, да водят тая маса в съвсем друга посока. Но трябва да имаме властта. Трябва да имаме властовите инструменти. Да допълня, може би повече хора не го знаят, но тия, които участват тук в гей парадите в София, това не са българи повечето. Аз съм ги виждала с очите си
Значи тия соросоидни, или както да ги нарека, организации си имат такава маса, на която плащат да ходят по различни краища на Европа и се правят. Да, разбира се. Еди, Абсолютно. Да, така е. Друг случай. Ядро, което пътува, Точно. да буни други. Точно. Хората си мислят, че българи ходят. Като агитките и така нататък. Абсолютно агитка пътуваща. Друга агитка 2015 имаше митинг в защита на да се махнат границите на нелегалната иммиграция. Аз се умешах в тази агитка. Знаеш, това нямаше нито един българин. Самата им там лидерка, която им говореше на английски. Нямаше нито един българин. Нищо чудно. А това се представяше като граждани, които там протестират да отваряме границите и така. Като ние протести срещу Путин, дете имаше палми по улиците. А те от Гърция снимали и забравили да махнат палми Аз на фотошоп. пак ще повторя тук, нали, тая хубава мисъл, която те грабна, нали, на Виктор Велевин за тайните лъжи, че света не се управлява от тайни лъжи, от явни лъжи. Ето това е. Лъжата е в очите ти. Толкова е явна. Трябва да знаеш. Толкова е явна, нали, че тя е безобразно явна, но точно защото е явна, тя работи на там профилираните мозъци. Те чуват това, което им се сервира, виждат това, което им се поднася. Толкова. Не, вижте, вижте Холивуд. Холивуд, аз не случайно съм го написал като отделно оръжие. Не само телевизията, ами кината, като казвам. Холивуд. Кината е едно и също. Няма в момента. Пуснете, аз се пускам като аз какво правя. Аз и на децата си така правя. Вода ги един път месечно да ядат Кентъки Фрайд Чикен, защото в Макдоналдс не могат. Само за да имат имунитет. Телесен имунитет да получава. Моля? Към буклуците. Да. Наистина стоя. Това е мое лично решение като баща. Да, по-малко, нали, за да не ги съвсем да ги изчист, нали, при среща с някакъв по-сериозен брак, нали, да ги измоми. Същото нещо и с това. Не гледайте телевизия, но пускайте си телевизор или заглеждате един път на един месец. Ще започнете да видите, тя не е тънка червена. Тя е такава светеща линия във всички тези посоки, които ни работят и ни облъчват. Но във всяко едно нещо. Дали ще е сега в момента ли върви кулинарно ли предаване? И то кулинарно предаване никой не говори на български. Не само на български. Там се залагат в самото общение между хората едни много особен тип отношения, които се влагат в главите на хората и те започват да мислят по този начин. От безобидното дайте сега ще готвиме, заедно и се забавляваме. Вие вижте в Холивуд, те изкараха негър Орфей, изкараха негърка Анна Каренина. Много си хора си, че това е Юлий Цезар, сега има американски Юлий Цезар негър. И сега децата след 10-20 години ще викат, той е били негри. Също, да. Един въпрос, да. Аз, ако ми позволите, да изкажа мнение. Да се представя, аз съм Петю Хаджиев. Първо искам да благодаря и на автора на книгата и на всички, които се изказаха за това пиршество на интелекта и мисленето. Най-дефицитната стока в България в последните 30 години. Никой не мисли и всеки действа. Действие без знание е разрушително. Знание без действие е безполезно и никому не нужно. Очевидно е, че нашето общество е тежко болно. Лечението на една болест има няколко етапа. Правилна диагноза, избор на правилно лекарство, правилна терапия. Една от тия неща да се сбърка, ефект от лечението няма да се получи. Разбира се, всички го осъзнават, че всичко това, което искаме да стане, може да стане само ако вземем цялата власт в своите ръце. Пътят към нея обаче е достатъчно яко бетониран от всичките тези сили, които колкото и да ги анатемосваме, те стават по-силни и ме разяждат все повече и повече. Не са по-силни. Обратното е, да. Не са по-силни. Така изглежда. Това е част от манипулацията. Не се прекъсваме. Ще се заправя мисълта. Господ ми е дал, Господ ми е издай.
Така. Това е тяхната игра. Ние не можем чрез избори да вземем властта, защото са създали перфектен механизъм за изопачаване и за, как се казваше това? Фалшификация на изборите. Ето сега, вие ще се явите на избори, 3 милиона да гласуват за вас, ще излезете там, колкото те са решили. Чрез протести също не става. Виждате? И там влезаха. Мамона го вкараха в протести. Абсолютно. И така, както изведнъж се появи обществената енергия, хвърлиха няколко милиарда и я разпиляха на парчета. Друг демократичен начин, виждате ли? Не. Ние виждаме и други недемократични начини. Недемократични За недемократичните начини въобще не си помисли. Тяхната сила е толкова голяма, че в момента, в който ти можеш да си помислиш, че фаниш пушка, и да ще направиш и това, и така нататък, и си отишъл още преди да си помислил, защото с чиповете вече не знаете какво мислят. Има много пример, да не ви прекъсна, да. Но естественото еволюционно развитие на човечеството си върви независимо от нас. Какво да направим? Как да направим, за да можем всичките тия горещи желания, които и това желание за борба, което виждам, че гори във вашите сърца. Как да има повод от него? Не само ние, а и всичко другите. Какво се оказва? В 30-годишната галимация, наречена преход, а то какво се оказа? Убийство на нацията. Се получава винаги едно и също нещо. Идват едни непознати. Ние сме добри. СДС, бам, дават им властта. Народа им ги поднасяме като пси. Ние. Оказаха се по-лоши от комунистите. Сега накрая идва един цар, Месия. На него. Той, влизайки във властта, става от лош 10 пъти по-лош от предишните. И така до Бойко, който стана 1000 пъти по-лош от най-първи. И сега народът чака нещо. Чака някаква нова партия, някакво ново движение, което да му гарантира, че когато влезе във властта, той няма да се корумпира. Тоест, този лозунг, който 30 години ръководи нашия живот, ние сме добрите, те са лошите, вече не върви. Оная политическа сила, която убеди народа, че му предлага механизъм, с който тя и да иска, като влезе във властта, да се корумпира, да не може, на нея народа по абсолютно какъвто си искате начин ще й предостави властта. Кой е той механизъм, който ще убеди народа, че ето, например, Възраждане влезат във властта, няма да станат като всички останали, които са станали до сега. Въвеждането на контрола. Защото демокрацията е всеобщ контрол на избиращите над избраните. Всеобщо избирателно право, но неразривно свързано с всеобщ контрол на избиращите над избраните, който липсва. А е заложен в член 1 на нашата конституция, които всички се правят, че не го разбират. Това няма никакво значение от документ. Тази партия, повтарям, която ще убеди народа, че е вкарала или ще вкара контрола на народа върху тя самата да бъде контролирана, нейно е бъдещето. И само такава партия може наистина да направи реално, а не на думи, нещо добро. Още веднъж искам да ви благодаря за това пиршество на интелекта, на мисленето, което тук успях да присъствам и което от много десетилетия Господ ми беше дал
Благодарим и ние. Благодарим. Благодарим за хубавите думи. Много благодарим. Няколко има въпроси. Иначе, Петя, къде ти пиш? Да. Какво общуваме, може да си вземете книга. Да. Благодаря, който иска, тук са книгите, Вземе може да си вземе книга. и И горе има коктейл.